Сашо ми показва едната теория на Чотки, само хубаво да фокусира. Няма никакъв отвор. Никакъв. Ето е тръбата, другата. Ето и пеща. След малко крайния резултат. Това не е нормално. Тя въобще не е работила. Майко мила. Не знам как е пале направи това. Ето още малко ми остава на дъното. И тази част е готова. Тази другата част.